Здравейте, по БНТ2 започва предаването Знание БГ от студиото в Пловдив. Ето темите днес. Каква е организацията в училищата в Пловдив след 4 февруари? Безплатна онлайн платформа помага на учителите да обменят опит. Изложба на първи випуск на специалността пространствен дизайн в Пловдивската художествена гимназия. Културното наследство на Свежен и Аджарската книжовна школа. В рубриката «Как да четем» представяме вечерна сватба на Иван Станков. Фондация Световен образователен форум България създаде сайт, в който учителите могат да обменят опит. Какви са възможностите, ще разберем от Мария Гайдарова, председател на фондацията, както и директор на основно училище Райна Княгиня и член на Европейската асоциация на училищните директори. Здравейте! Здравейте! Да започнем направо, защо решихте да създадете подобна платформа и каква е реално необходимостта от нея? Целите на фондация Световен образователен форум България кореспондират с това да подкрепяме качественото образование и конкретно в ситуацията, в която сме в момента, изстъпвайки на опита, който имаме с проекта Иновативни училища, с всички конференции, които сме правили, свързани с лидерство и иновации, разработихме тази платформа безплатна за взаимопомощ на учители и училища с една единствена цел да подкрепим учителите не само по време на онлайн обучението, но и по принцип за въвеждане на иновации в класната стая, да ги подкрепим, защото много голяма част от тях имат опит единствено от своето училище, професионален, говоря, дълги години. И е добре вече да имаме един обмен на добри практики, споделяне. Какви са възможностите, които дава тази платформа? Накратко имаме три направления основно. Първото е ресурси, които ние сме разработили с помощта на експерти от Европа и други експерти, разбира се, от Америка, визирам организацията Световен образователен форум, в 6 направления основно, STEM образование, иновации в класната стая, медии, комуникации, PR, лидерство, менеджмент, коучинг и станаха ли 6 и уменията на 21 век е 6-то, разбира се, много важно също направление. Те могат да проследят оттам информация и ресурси, които са синтезирани за тях в удобен вид. Говорим ресурси, ресурси. Какво да разберем по тези ресурси? Какво представляват тези ресурси? Какво се качва там? Там се качва синтезирана информация, която може да им даде посока за вътрешна квалификация, за менторство, наставничество, ориентир за това какви ключови понятия са включени не само в политиките, но и реално като необходимост за промяна на нашето образование, за неговото развитие. Така че то наистина да бъде качествено, наистина учителите да бъдат подкрепени, те нямат време в натовареното си ежедневие, в усилията, които полагат да отделят и това време да селектират всичко това. Така че преди това малко са ресурсите. Секция споделяне на уроци. Какви уроци се споделят? Да, имаме такава секция. Те могат да споделят уроци, могат и да ползват вече споделени уроци. Става много лесно и аз апелирам да го правят. Разбира се, имаме комисия, която верифицира тези уроци. Към от това ще я да попитам какво е качеството на тези уроци, защото предполагам не всеки може да качва каквото си иска. По принцип, всеки учител може да сподели свой добър опит и може да качи урок, следвайки структурата, която сме валидирали на първи етап. След това има една комисия, която прецизира дали това, което се качва е обективно, реалистично, дали съответства на държавния образователен стандарт и дали методите, които се ползват, реално са били приложени. Защото понякога зад много думи може да нямаме конкретика. Да. Да, но до тук практиката на уроците, които са качени и са дошли към платформата, показва, че българският учител се справя чудесно, стига да има куража да споделя. А какви са впечатленията ви? Повече са учителите, които качват или които свалят информация, които ползват ресурсите? На този етап ние съвсем сме в началото на процеса, така че може би има в момента към 140 разработени и споделени уроци. Разнообразни са от различни области, от 1 до 12 клас, по различни тематични направления, различни предметни области са.
Така че имаме разнообразие, имаме активност, която на този етап е много удовлетворителна. Аз смятам, че началото е трудно, а след това ще имаме още по-голяма активност. А как става ползването всъщност? Трябва ли, например, да си качил информация, за да можеш да ползваш? Не, единственото условие е да бъдеш регистриран абсолютно безплатно е всичко. Смятам, че споделянето, подкрепата, когато е взаимна, трябва да бъде безплатна, естествена. И ние да сме отворени в тази посока за промяна, защото тя е култура на общуване. И ако искаме да научим децата на тези гъвкави умения, за които говорим, ние трябва да ги умеем първо самите ние и да сме ги почувствали и да ги правим. Споменахте лекции, доклади, все пак тук става дума за някакво авторство. То как е защитено? Първо, авторството на уроците, така както са качени от учителите, е гарантирано. Има специална декларация, която те подписват и която ние подписваме. Мисля, на никой интелектуалният труд няма да бъде украден. Не, да го няма кажа. Да бъде украден категорично, това е публично. Също така, там където имаме в ресурсите използвани доклади, ние задължително цитираме нашия научен източник с автора, така е правилно. С издаването. Да, така е редно. Той така трябва да учи и децата имаме всъщност. Още една възможност, която никак не е за пренебрегване. Това е форум, където всички и директори, и учители могат да качват своите новини, такива каквито са добри, позитивни. Активни ли са? В момента все още не, защото стартираме, но предполагам с набирането на все по-голям брой регистрирани членове, в момента са малко над 2000, този процес също ще започне. За това ли решихте да направите нещо като съревнования, състезания между училищата за повече качени ресурси? Решихме да подкрепим най-активното училище, така както учителя подкрепя в класа си най-активните ученици, с единствена цел да кажем, че не е страшно да споделиш, че можеш да направиш своята работа видима и това е полезно не само за училището, не само за децата, но е полезно и за гилдията. Вие сте член Европейската асоциация на училищните директори. Предполагам, общувате с ваши колеги от чужбина. Проблемите у нас и там едни и същи ли са? Имам предвид ситуацията с COVID-пандемията. Да, ако визирате онлайн обучението, общо взето имаме сходни проблеми, трудности, страхове, несигурност. Общуваме непрекъснато, сме в контакт. Правихме онлайн проучване, където се включиха 19 национално представени организации. Фондация Световен образователен форум България, единственият представител от България в Европейската асоциация на училищни директори. Аз съм член на Общото събрание, така че участваме в разработването на стратегии и политики. Нашия глас се чува, което е важно. Което е важно. Смело мога да кажа, че въобще не изоставаме в това отношение, защото при нас също има протоколи, които се дават. Има грижа, има дискусии. Мисля, че сме синхронни. Проблемите се визират в няколко посоки. Може би и там трябва нещо още да направим. Това е подкрепата на деца, на хора, които са на първа линия, медицински сестри, лекари, да. И други, които не могат да работят онлайн. Втората линия са децата с специални образователни потребности. Те също имат нужда от друг вид обучение, не онлайн. Така че има още върху какво да работим и какво да взаимстваме, но важното е, че споделяме много добри практики. Добре, благодаря ви, пожелавам успех. Вече в сила, както знаете вече от новините, е ротационния принцип, по който учениците от 5 до 12 клас учат присъствено. Редуването на учениците промени и графика на учителите, които в един ден се налага да преподават и присъствено, и онлайн. Сега предлагам да разберем каква организация е създадена в Пловдив. Наш екип провери в едно от училищата в града. За да няма хаос при протичането на учебния процес в училище Свети Седмочисленици, са изготвили график, съобразен с класовете, на които преподава всеки учител. По тази причина сме направили дневен график, който е с 40 минути за присъствено, с 10 минути междучасия. За обучението в електронна среда прогимназиален етап са по 30 минути часове онлайн, а гимназиален етап са по 40 минути часове онлайн. От училището уверяват, че имат необходимите условия за протичане на дистанционно обучение и от класната стая.
Това улеснява работата на госпожа Люцканова, която преподава на 5 и 7 клас. До сега изкарах 3 часа онлайн с петокласниците, сега съм 3 часа присъствено. За мен лично е по-удобно да изкарам всичките си часове от училище. Кабинетите ни са оборудвани всичките с необходимата техника, за да може да има едно максимално ефективно обучение. От регионалното управление на образованието в Пловдив са категорични, че всички училища в областта разполагат с устройства за виртуален урок. На 100% всички учители от нашата област са снабдени с лични, може и лични устройства, служебни също са закупени от много училища. Новият момент е, че правителството и министерството всъщност отпусна едни средства за заплащане на интернета в училище на учителите, когато обучението е в електронна среда. И ученици, и учители са на мнение, че онлайн обучението не може да замени работата в час, особено когато предстоят важни изпити. Май по-добре да сме присъствено, понеже тази година предстоят важни изпити, за да си научим хубаво материала. Защото когато сме онлайн, ни е по-трудно да учим, по-трудно се фокусираме. Мен ми харесва повече, когато сме присъствено на училище. Онлайн, да, вкъщи сме, пазим се, обаче от самото учене не е продуктивно. И в училище ми е по-приятно. За един учител е изключително важно живия контакт, да може да вижда децата, да гледа как реагират. Гледам, че на децата изключително им е приятно вече да са в клас. За безопасното преподаване в час са взети всички необходими мерки, заявиха още от Регионалното управление на образованието. А тези учители, които се притесняват да работят присъствено, могат да подадат отпуск. И родителите могат да избират как да учи детето им. В момента на територията на Пловдивска област около 560 ученици се обучават в онлайн среда. Обща изложба на специалността пространствен дизайн на Националната художествена гимназия Цанко Лавренов е подредена в галерия Пловдив в фоайето на сградата на Общинския съвет. Това е първата представителна изложба на специалността, открита преди 5 години. Сега повече за изложбата и за специалността ще разберем от Ивелина Коликова, преподавател по пространствен дизайн, и Йоана Атанасова, ученичка в Националната художествена гимназия в Пловдив. Йоана е 12-ти клас, специалност пространствен дизайн и носител на първа награда на националния конкурс за изящни и приложни изкуства през миналата година. Здравейте! Здравейте! Вие как учите в момента? В момента учим комбинирано. 8 и 12 клас в момента са в присъствена форма, а останалите випуски са онлайн. Но и вие имате онлайн. Как преподавате онлайн вие? Сложно е, честно казано. Много примери. Питаме ли, защото това са специалности, които повече практика изискват, може би, освен теорията? Да, определено. Преподавателите се стараем да покажем визуални примери, които са много ярки и много характерни. Съответно, учениците връщат това, което са сътворили. Ние нанасяме корекции. Има възможност много да споделяме екран. Вие как учите онлайн? Ами, справяме се. Смятате ли, че е ефективно по този начин, специално за вашата специалност? Ами, за нашата специалност, може би в 12-ти клас фокуса е върху дипломната работа и повечето се прави на компютър. Естествено, трябва да ходим на училище. За да... Значи не е чак такъв проблем. Не е чак такъв проблем, може би в 12-ти клас, но за другите класове. Добре, обяснете си какво трябва да разбираме под пространствен дизайн, къде да го открием около нас. Така, пространственият дизайн е всъщност една много широко спектърна и комплексна специалност. Като започнем от аранжирането на витринното пространство, преминем през различни интериорни и дори се включват и екстериорни рекламни елементи и стигнем до експозиционния штанд, рекламен експозиционен штанд. Всъщност навсякъде около нас има пространствен дизайн, дори да не знаем, че така се нарича, да, това е пространствен дизайн. Дори проектирането на студия, телевизионни студия, всъщност част е от пространствения дизайн. Какви качества трябва да притежава един човек, който реши да се занимава с пространствен дизайн? Ами... Какво се изисква от вас? Ами, според мен най-важното качество, защото започваме от 8-ми клас, все пак е въображението. Защото за да можеш да успееш да измислиш нещо, което вече го няма, да можеш да потърсиш, да
И да имаш една художествена гледна точка над нещата. Вие какви способности се стремите да развивате у вашите ученици? Първо, те трябва да имат наистина много нестандартно мислене, защото за да успеят в този бранш, наистина трябва да приковат вниманието на реципиента или в случая на хората, които трябва да привлечат. Да кажат вау. Да, ефектът вау. Това е първото и най-важно нещо, но всъщност в тях се изисква една голяма сръчност. Те трябва да могат много добре да си представят обемите в пространството и въобще цялата спойка между обем, цвят, материал, защото всичко това изгражда всъщност продукта, който те проектират. Но може би и богата обща култура също така трябва да има. Да, задължително. Говорихме с вашата свобода, трябва да работят с знаци, с символи. Да, всички тези неща се стремим в целият обучителен процес, нали, стъпка по стъпка да ги обучаваме. Те, например, изучават светознание, т.е. символиката на цветовете. И едно е, примерно, един е символ на бялото в Европа, съвсем различен е в Азия. Да. Кажете ни, вие сега повече за вашия проект, с който спечелихте първа награда на националния конкурс. Всъщност, аз те вдъхнових от погледа на стереотипния менталитет на един българин, който е да се оплаква. И за мен е да превърнем едно обстоятелство, на което хората се облягат, да го превърнем в нещо, което искаме да обстояваме. Проектът ви се казва обстоятелство. Да, казва се обстоятелство. Игра на думи с красотата на българския речник и словото. И целта е да можем да превърнем едно обстоятелство в нещо, което може да обстояваме, да променим обстоятелството в обстояване на... Ето в момента виждаме вашия проект. Да. Той участва в тази изложба. Да, нали така? Той участва в какво тази. Какво друго участва? Какво е включено още в тази изложба? Казах първа представителна, доста сериозно звучи. Да. Значи имало подбор, конкурс, може би. Да, определено бяха селектирани нещата. Истината е, че още от миналата година искахме да направим една такава широко обхватна изложба на това как се развива специалността от самото и създаване. И всъщност в тази изложба показваме какво изучават учениците от 8 до 12 клас. В 8 клас те започват с 2D композиции, където всъщност възпитаваме в тях усета за композиционен център, за внушение емоционално. Впоследствие минава в 3D композиция. В 9 и в 10 клас основно се занимават с витринното пространство, с продуктова витрина, с корпоративна витрина, социална витрина. И в 11 клас вече отиват на това по-високо ниво, представянето и проектирането. Като Прайоана вече, да, по-високо ниво, 12 клас. Штант. Което носи и първи награди. Да, много сме щастливи. Само да кажем, да не забравим да кажем, че изложбата може да бъде видяна до 26 февруари в галерия Пловдив и виртуално в сайта на Националната художествена гимназия. Да завършим с това. Къде, как вие виждате вашата реализация? Ами, надявам се да следвам стъпките на моята госпожа и да продължа в академията с рекламна графика. Оставате в България с това, да, ще се занимавате? Да, оставам в България, сигурно. Добре, благодаря ви много. Успех на вас, успехи и на специалността. Благодаря ви. Сега ви предлагам да видим откъс от предаването 10 000 крачки. Този четвъртък в 17.50 екипа от Пловдив ще заведе зрителите в Свежен, за да разкаже за културно-историческото наследство на селото. Там още стоят основите на църквата Свети Георги, водещ духовен център, в който функционира аджарската книжовна школа, която е била наследник на Търновската. Църквата Свети Георги става водещ духовен център, в който функционира аджарската книжовна школа, наследник на Търновската книжовна школа. 17 и 18 век тук са живяли монаси, писали са и са преписвали стари църковни текстове. Освен, че са писали, те са вкарвали в книгите невероятни илюстрации, използвали са мастила ръчно изработени в различни нюанси. Представители на аджарската книжовна школа са Поп Йовко, даскал Недялко и синът му даскал Филип.
поп Йовко, който е бил монах в Етрополския манастир. Той е дошъл тук и е направил препис на Цветния триод. Една от най-старите книги запазена тук, тя датира 1634 година. В този Цветен триод има една преписка, в която се споменава и предаде тая книга Бойо Овчар на храма Свети Георги да се чете докле буде цел. Това от периода на 1636 година. Ерей Недялко и синът му Даскал Филип са написали четири Евангелието тук в Свети Георги, както са написали Аджарски дамаскин, Костенечески дамаскин и Рилски дамаскин. Това са произведения от 17 век. Стайко Граматик е довършил един ръкопис от 16 век. Дошъл е тук и го е довършил през 17 век, осмогласникът. И също така е писал и псалтир. За псалтир знаеме, че на 131 страница има скрит огледален текст. Те са владеели скритото писмо. В информационния център всеки може да опита да се докосне до уменията на книжовниците. Разполагаме с туш и къши пера, с които някога са работили. И всеки човек, който дойде в центъра и има желание, може да изрисува и да калиграфиса, каквото пожелае. В рубриката «Как да четем» гостува доцент доктор Гергина Кръстева. Здравейте! Здравейте! Направихме се една справка преди година, точно, горе-долу преди година. Отново представихте Иван Станков, само че с друга книга «Имена под снега». Защо трябва да бъде четен Иван Станков? Защо толкова искате да обърнете вниманието на зрителите към него? Съвсем случайно, но пък много красиво се е получил този цикъл, което е много хубаво. Което показва, че рубриката има вече много сериозна памет за това, което се случва тук. Онази книга беше финален акорд на една негова трилогия, която се появи в периода 2014-2019 година. Тя също разказваше много красиви и свързани помежду си истории, но тя пътешестваше из европейския свят по бреговете, в градовете по брега на Дунава. Тази книга е така. Вечерна сватба. Вечерна сватба е сборник с разкази също и както повелява отново цикъла, защото това са цикъл разкази, те са свързани от обща тема, от общо място, от общо време. Общото място е Русе, един много красив, един от най-красивите ни крайдунавски градове. Общото време е междувоенното време в първите десетилетия на 20 век. Общата тема е това, че това тук са истории за любов, смърт и самота. За любов ставаше дума и в предния сборник. Да, разбира се. Човешката любов и способността на човека да обича е много генерална тема в такава вече сериозното творчество на художествено творчество на Иван Станков. Тук обаче той ни връща в едно много жестоко време, времето между двете войни и това, което разказва той тук, пак не е свързано с някакви големи, мащабни исторически така събития, не е голям исторически наратив, а с живота на малките, маргиналните хора, на ежедневния човек, парченца от чието съдби, докато подготвя книгата си, той изтегля от криминалните хроники на съдебните дела, водени в Русе по това време. Самият той признава, че доста дълго време е прекарал в библиотеката в Русе, за да преглежда вестниците от между двете световни войни, това за да влезе в епохата. Точно, за да направо да се пренесе там, да пропътува в тази епоха. Другото място, от което са изтеглени парченца, детайли от тези истории са точно периодичните издания, вестниците, списанията на времето. И всъщност героите от тези девет истории имат едни съвсем нелеки съдби. Те обичат много самотно, обичат много трагично и то в едно време, което е време на покруса, време на разруха, време на страхове, на смърт. Време, в което, както казват, завърналите се от фронта войници в едноименния разказ от сборника, смъртта не е жена, а е войник с Манлихера.
и време, в което войната не си отишла, а просто само си почива. Време, в което леденеят не само очите на мъртвите, убитите по фронтовете, но и сърцата на хората. И в едно такова време любовта се оказва изпитание. Изпитание за сърцата, за телата, но и за съвестта и за морала. И с много човешка топлина, с много разбиране, с много обич, Иван Станков успява да ни разкаже тези истории, като ни потапя в една уникална атмосфера, в атмосферата на градското живеене, на малката Виена, както знаем, че наричат красивия град Русе. И ние успяваме да видим в тази книга как се изгражда една жива фотографска картина, в която има назовани с имената им много красиви и важни места от това време. Домове, ресторанти, книжарници, кина. Да чуем и да усетим цветовете, ароматите на града, да видим дамските туалети. Това не е просто мизансцен в сборника Вечерна сватба, това не е просто декор, това е нещо, което той вплита органично в историите на своите хора, нещо, което много често може да се окаже естетически код за тяхната етическа същност. А някакъв паралел със съвремето прави ли се? Питам ви, защото подзаглавието е разкази от други времена. Някакъв паралел да търсим ли, читатели да търси ли някакви паралели? Разбира се, че можем да се разпознаем в тази книга през съвременността, доколкото любовта е вечната тема в литературата. Но нека да кажа и нещо друго, което е важно. Нещо, което прави тази книга и не само тази книга, нещо, което прави Иван Станков в своето писане. Вие ме попитахте в началото защо е важно. Това да се съшиват по този начин през големите теми литературни, вечност, любовта, паметта, самотата, болката, тъгуването, да се съшиват цветовете на онова време и на нашето време, е нещо, което и най-прекрасните страници на българската литература правят. И тези страници са съхранени и тук. Тези текстове на Иван Станков съшиват различното време на човеците по начина, по който, ако си спомняме, трагично и красиво се съшиват през любовта световете на красивите жени и юначните мъже в един друг сборник с легенди, старопланински легенди на Йордан Йовков, към който сборник тази книга гледа с особен респект и с особена любов. Това са дунавските легенди на Иван Станков. Да се надяваме, че ще бъде интересна и за нашите зрители. Благодаря ви. Убедена съм. Още веднъж за това интересно четиво, което представихте днес. Това беше всичко в предаването за днес. Останете с програмата на БНТ 2.